Здравейте от мен, аз съм Никол. Днес е 12 март. На този ден през 1229 година армията на кръстоносците от 6-я кръстоносен поход навлиза в Йерусалим. През 1860 година за първи път е отслужена църковна служба на български език. През 1894 година започва продажбата на Кока-кола в бутилки. През 1912 година е основан футболен клуб Ботев Пловдив. През 1933 година в Германия е свалено знамето на републиката и е издигнато знамето със свастиката на Национал-социалистическата партия. През 1935 година Персия е преименувана на Иран. През 1947 година е обявена доктрината Труман, която има за цел да ограничи разпространяването на комунизма. През 1974 година съветският космически апарат Марс-6 е спуснат успешно на повърхността на Марс. През 1981 година явлението фотоелектрично състояние на веществата е вписано като откритие на академик Георги Наджаков в Държавния регистър за открития. През 2000 година папа Йоан Павел II иска публични извинения за прегрешенията на католическата църква пред човечеството. Една година по-късно, през 2001 година, Софийският съд обявява националната авиокомпания Балкан в фалит. През 1843 година е родена българската революционерка Йорданка Филаретова. През 1946 година е родена американската актриса и певица Лайза Минели. Днес е Световен ден срещу цензурата в интернет. Това беше всичко от нас за днес. Ако сте харесали нашото шоу, не забравяйте да се абонирате за каналите ни във Vlogbox и YouTube, както и да харесате нашата Facebook страница. И ако сме забравили да ви кажем нещо важно, го оставете долу като коментар. До утре!